41 минути след полунощ на 8 март 2014 година Боинг 777 на малайзийските авиолинии се издига в ясното небе над Куала Лумпур и завива към Пекин за пътуване, което трябва да продължи 5 часа и 34 минути. То обаче никога не завършва и години по-късно полет MH370 остава най-голямата загадка в съвременната авиация. Експерти, разследващи и журналисти не могат да отговорят на въпроса какво се случва с машината и 239 души на борда й. А всичко започва като редови полет, без признаци, че нещо лошо може да се случи. За тази толкова мистериозна случка ще научите след малко в предаването "Светът на непознатото". Към края му ще видите шокиращи кадри, които се публикуват за първи път, затова изгледайте това видео до края. Маршрутът отвежда самолета на север от Малайзия покрай бреговете на Виетнам през Южно-Китайско море и това над Китай. 53-годишният капитан Захари Ахмед Шах е един от най-опитните пилоти на авиолинията, а на помощника му 27-годишният Фарик Хамид това е последният летателен курс преди да вземе лиценз за първи пилот. Под тяхно ръководство са 10 малайзийски стюардеси и 227 пътници, главно китайски граждани, общо 239 души. Първите 40 минути на полета минават нормално. Към полунощ, в 1 часа и 19 минути, самолетът е почти в края на въздушното пространство на Малайзия. Контролът съобщава по радиото, че трябва да прехвърли проследяването на Боинга на колегите от виетнамския град Хо Ши Мин. На това главният пилот отговаря с лека нощ. Това са и последните думи от самолета преди да изчезне от радарите. Той така и не се свързва с виетнамските диспетчери. Последвалите опити за контакт са неуспешни. От данни на виетнамските и малайзийските военни радари става ясно, че след като се отправя на север, самолетът се отклонява и прави завой на запад към Андаманско море и Индийския океан. Автопилотът е бил изключен, вероятно ръчно, за да се осъществи тази маневра. Системите на Боинга обаче се свързват периодично за около 6 часа с геостационарен сателит в Индийския океан, управляван от намиращата се в Лондон компания Inmarsat. Точният маршрут обаче така и не бива установен. Теориите за MH370 са много. От самоубийство на пилота, тероризъм, кибератака и отвличане с военни цели. Една от най-разпространените версии за мистериозното изчезване е, че капитан Шах се е самоубил и така е затрил 238 души със себе си. Предполага се, че той се е заключил в пилотската кабина, изключил е комуникационните канали, сложил си е кислородна маска и е намалил налягането в самолета. На височина по-голяма от връх Еверест, пътниците и членовете на екипажа са се задушили заради недостиг на кислород. Смята се, че капитанът е прелетял по границата между Тайланд и Малайзия, за да не бъде засечен от военните. После той се отправя на юг към място, на което предполагал, че самолетът никога няма да бъде намерен. В официалния доклад за Захари Шах на малайзийските власти обаче се казва: не е известно да е проявявал апатия, тревожност или раздразнителност. Не е имало значителни промени в начина му на живот,
междуличностни конфликти или семейни напрежения. В документа се посочва още, че не е възможно да се активира автоматичното спускане на кислородните маски от пилотската кабина. Тоест, те са настроени сами да се свалят в случай на силно спадане на налягането, което би дало известно време на пътниците и екипажа да подадат сигнал за помощ. За помощник пилота Хамид разследващите твърдят, че неговите способности и професионален подход към работата са добри и се съмняват да стои зад мистериозното изчезване. Но историята, уви, помни самолетни катастрофи, извършени от пилоти-самоубийци. Най-пресен е примерът от 2015 година, когато помощник капитанът на полет 9525 на Germanwings от Барселона до Дюселдорф разбива умишлено летателната машина във френските Алпи и убива 150 души. Друга теория за малайзийския самолет не изключва отвличането на полета от някого от хората на борда. На летището в Куала Лампур са действали стандартни мерки за сигурност. Събития, например, терористичната атака от 11 септември 2001 година в Съединените американски щати, показват, че дори всички да са минали през контролните пунктове, няма гаранция за безопасността на самолета и хората на борда. В самолета е имало, както казахме, общо 227 пътници, от които 3 деца и 2 бебета, повечето от Китай. На борда са били и 2 ирански граждани с откраднати италиански и австрийски паспорти, но нелегалните мигранти е по-вероятно да са търсили път на запад, отколкото да са искали да извършат атентат. Всички 10 членове на кабинния екипаж са били семейни, което намалява още повече рисковете някой от тях да отвлякал самолета. Тероризъм също е малко вероятен, тъй като досега нито една групировка не е обявила да стои зад изчезването на машината. Има и твърде конспиративни теории за съдбата на трагичния полет. Например, че самолетът е отвлечен дистанционно след кибератака. През 2003 година компанията Boeing издава патент за дистанционно управление на самолети, предназначен да предотврати евентуални опити за отличане. Непрекъсваемият автопилот, предвиден в документа, би могъл да бъде активиран както от пилотите, така и от бордови сензори или дистанционно чрез радиовръзка. Тук обаче идва опасността от наземно поемане на управлението от похитители. От Боинг обаче потвърждават пред разследващите, че не са внедрявали патентованата система или друга технология за дистанционно пилотиране на пътнически самолет и не знаят за нито една машина на компанията с подобна технология. Според някои теоретици, севернокорейският лидер Ким Чен Ун е отговорен за изчезването на полет 370, като целта му е била проучване на самолета. Те посочват, че Северна Корея и преди е похищавала самолети, но от друга страна технологията на MH370 не е имала военна стойност. Възможно е Пхенян да е работил по турбинни двигатели за крилати ракети, но тези на Боинга са твърде големи, за да бъдат практични за тази цел. Американският авиационен журналист Джеф Уайс пък твърди, че руски агенти са похитили MH370, за да отвлекат вниманието от събитията в Крим по това време. Привържениците на тази теория едва ли намират за случайно свалянето на друг малайзийски самолет, полет MH1
17 от Амстердам до Куала Лумпур с 298 души на борда. Той се разбива над източна Украйна едва няколко месеца след изчезването на полет 370. 8 години по-късно, в края на 2022 година, нидерландски съд признава за виновни за трагедията двама бивши руски офицери и един украински лидер. Според версията на френската журналистка от вестник Монт Флоранс де Шанги, американски военни свалят полет 370 над Южно-Китайско море, за да предотвратят достигането на мистериозен товар до Китай. Това би значило, че сателитните данни на компанията Inmarsat, която работи с правителствата, са били изфабрикувани, за да се прикрият фактите. Подобна е и теорията на френския бизнесмен Гислейн Вартерлос, чието семейство изчезва заедно с полет 370. Неговото съдебно дело във Франция към момента е единственото, което продължава разследването на изчезналия полет. Компанията, уловила последните 7 сигнала на полет 370 Inmarsat, както и други независими експерти, смятат, че след като самолетът е завил на юг и е достигнал Андаманско море, е летял направо в продължение на часове преди да се разбие в южната част на Индийския океан, някъде между Австралия и Антарктида. Тук отново присъства и най-подкрепената теория – разхерметизирането на кабината от капитана, което е убило всички много преди машината да падне в морето. Защита на пилотите си малайзийското правителство се позовава на доклад на кралската полиция. В него има съдебно-медицинска експертиза на симулатора на капитана, намерен в дома му, тъй като имало опасения, че Захари Шах е тренирал последният си полет. Не бяха открити никакви данни, които да показват, че самолетът е извършвал маневри за изкачване, нагласене или насочване. Нито пък бяха открити данни, които да показват подобен маршрут, казват разследващите. Кок Со Чун, водещ следовател по случая в Малайзия, обяснява, че промяната на курса на самолета, за да прелети над Индийския океан, е направена под ръчно управление. Според него това сочи към човешка намеса. Проведохме симулационни сесии и можем да потвърдим, че обратният завой е направен не от автопилот, а от ръчно управление, казва още той и подчертава категорично, че това не се дължи на аномалии в механичната система. Чон обаче не отправя обвинения конкретно към капитана или първия офицер на самолета, като заявява, че не можем да изключим и възможността да има незаконна намеса от трета страна. Разследващият казва още, че проверката не е открила никакви доказателства, които да уличават екипажа на самолета. А коя може да е третата страна, способна да извърши това деяние, е въпрос, който остава до ден днешен без отговор. Когато един самолет пада в океана, винаги се откриват негови останки след катастрофата. И това е доказано от многото такива инциденти по света. Обаче, от този самолет не са открити никакви останки до ден днешен. Не е ли много странно, че 19 близки на пътници от изчезналия самолет твърдяха на специална пресконференция, че са получили обаждания на мобилните си телефони от жертвите след инцидента. А това просто е невъзможно, защото няма как телефоните да функционират на дъното на океана. Този факт навежда на мисълта, че самолетът изобщо не е паднал в океанските дълбини. Не е открит и на сушата. Тогава къде е изчезнал?
Така, след 500 страници доклад, екипът обобщава, че не е в състояние да определи истинската причина за изчезването на полет с номер MH370. Сега нека да видим интригуващи кадри от изчезването на малайзийския самолет, които доскоро бяха засекретени. Те са заснети от два различни радара. В началото всеки от нас ще си помисли, че се касае за някаква компютърна анимация, защото на видеото ще видим как няколко непознати обекта под формата на сребристи сфери обикалят на висока скорост около самолета, което ще ни се стори невъзможно при наличните земни технологии. Въпреки това, напоследък се появяват много становища на експерти, които твърдят, че тези кадри са напълно автентични и реални. И ако наистина това е реално, тогава се касае за отвличането на самолета от извънземни и поглъщането му в някаква непозната за нас друга реалност. Засекретените доскоро кадри просто са шокиращи. Нека да ги видим. На видеото се виждат следи от реактивните двигатели секунди преди мистериозното изчезване на самолета. Освен това, около него кръжат няколко сфери, които се движат по начин, по който нито едно летателно превозно средство на Земята не може да възпроизведе. Виждаме кадри от два различни сателитни радара. И двата са собственост на Съединените американски щати с наименования PA-USA 229. Радарите го следват до момента, когато внезапно изчезва, сякаш някаква невидима енергия го поглъща и телепортира в съвсем друго непознато им измерение. Разглеждайки кадрите отблизо, става ясно какво точно се случва. Второто видео е заснето от военен дрон от типа MEQ USA Great Eagle, който проследява самолета с две различни камери. Едната е термична, другата инфрачервена. От тези кадри, направени с ултрамодерна високопрецизна технология, можем да видим топлината, излъчвана от обектите и самолета. Трите непознати обекта със сферична форма кръжат около самолета на висока скорост и генерират невидимо енергийно поле, което има за цел да го издърпа извън видимия спектър и да го телепортира в непознато измерение. Учени и физици по света твърдят, че такова кръгово движение с нарастващ интензитет около даден обект създава електромагнитно поле и при технология за насочване, то обекта може да бъде насочен към черна дупка или към портал на времето. Виждаме как самолетът сякаш експлодира и изчезва, но при една експлозия щяхме да видим хвърчащи предмети от него на всички страни. Когато нещо експлодира, то около него хвърчат осколки, а тук не виждаме нищо подобно. В момента на изчезването на самолета, следата от реактивните му двигатели остава видима на небето, което само по себе си говори за реалността на случващото се
и невъзможността това да е компютърна анимация. Прилича на експлозия, но всъщност не е, а е нещо друго. От уроците по физика знаем, че масата и енергията никога не се губят. От двете камери на американския дрон с термо и инфрачервено заснемане виждаме, че всъщност светлината, приличаща на експлозия, е нещо като черна дупка към космоса или някакъв портал на времето. Мистериозна енергия обвива самолета за части от секундата и го телепортира. Неясно къде и против всякакви физически закони на Земята. Без никакво съмнение ставаме свидетели как непозната за нас извънземна технология телепортира голям и тежък самолет заедно с пътниците му, и видеокадрите, които са многократно анализирани от официални и секретни учреждения, ни доказват, че виждаме нещо съвсем истинско и реално. В подкрепа на реалността на тези кадри имаме няколко факта. Облаците, които виждаме, са купести облаци и се формират на височина от около 2 до 6 км. От своя страна това означава, че самолетът лети на малка височина. А от разследващите катастрофата знаем, че той се изгубил от радарите и се предполага, че това е станало точно на такава малка височина. Друг факт е, че ако това е компютърна анимация, то този, който е направил, е трябвало да знае предварително няколко неща, като например ниския полет, мястото и времето на изчезване, както и видът на облаците в този момент. Освен това виждаме как камерите следят самолета и се движат в посока на неговия полет. Не го изпускат нито за секунда. Виждаме и как камерите го фокусират отблизо и отдалеч. И накрая, ако допуснем, че тези кадри са фалшификат, защо тогава американските военни ги засекретяват и благодарение на изтичането на информация, ние ги виждаме днес. Не по-малко е интересен и фактът защо два американски спътника и един американски военен дрон, независимо един от друг, проследяват и заснемат този полет. Защо точно този полет? Знаем, че в небето във всяка една минута на света можем да наблюдаваме пътнически самолети. Те са стотици. Защо точно този самолет проследяват американските военни? Знаели ли са предварително какво ще се случи с него и всичките пътници на борда? И ако са знаели, защо не са предотвратили тази мистериозна трагедия? Ами, ако са знаели и нещо, което ние днес не знаем, какво е това нещо, бихме се запитали веднага. Накрая, в днешното предаване видяхме най-мистериозното изчезване на пътнически самолет в историята на авиацията. Видяхме непозната извънземна технология под формата на кръжащи сфери и това поражда въпроса дали някой извън нашия свят се интересува от нашите за сега съвсем скромни възможности в развитието на високите технологии. Такова беше днешното предаване. Ще се радвам след него да можете да се задавате въпроси, то да е предизвикало някакво любопитство и интерес у вас и естествено ще се радвам, ако поне на някой от тези въпроси намерите отговори за себе си. Бъдете здрави и до следващия път!